В днешното ни видео ще говорим за поздравите. В началото на всеки разговор винаги стои по един поздрав. Но не само. Важно е да знаем, че често любовта започва с едно простичко «Здравей!». Така че поздрава е семенцето, което посаждаме в началото и след това наблюдаваме как то постепенно израства. Важно е да знаем, че в различните части на деня използваме различни поздрави. Когато слънцето изгрява, ние казваме «Добро утро!», «Добро утро!». Когато слънцето е високо в небето, ние казваме «Добър ден!», «Добър ден!». Когато е вечер, казваме «Добър вечер!», «Добър вечер!». А когато е време да спим, казваме «Лека нощ!», «Лека нощ!». Има един основен поздрав – «Здравей!», «Здравей!». Него можем да използваме във всякакви ситуации. Когато прибавим «те», става «Здравейте!». Той се отнася за по-голяма група от хора. «Здрасти!» пък можем да чуем сред приятели. Така че запомнете, в официална обстановка използвайте някой от следните поздрави, докато сред приятели е най-вероятно да чуете «Здрасти!» или «Здравей!». Това е всичко от нас. Може да ни последвате в Instagram.